Какво обичаш да правиш заедно с мама? Ами обичам заедно да се разхождаме в парка. Да играеме на домино, но не се сърди човече. Ами най-много обичам да играя или да правя мартинички с нея. Обичам да й помагам да готви, да се гушкаме, да шием. Какво шиете? Аз и уших една такава маничка шапчица за едно мое пони. Какво най-много обичаш в мама? Че винаги се грижи за мен и ме обича и знам, че винаги ще е до мен. Искаме да ти направим един подарък. И искам да те питам какво би си избрала. Дали ако решим да ти подарим един комплект с маниста, за да можеш да правиш още гривни самичка вкъщи, или ако ти предложа двете заедно с мама да отидете и заедно да правите бижута някъде навън. Заедно с мама да правим някъде навън бижута. И защо предпочиташ да дадеш подарък на мама? Защото на мен ми е по-забавно да правя някакви неща с мама, отколкото сама. Това. Да яздим коне с мама на Витуша. Да яздим коне на Витуша. С мама да си правим гердани. Какво ще й пожелаш, като й го подариш? Ще пожелая тате да я слуша и да не се карат. Ако сега вземеш тази кутийка и я подариш на нея, какво ще й кажеш? Обичам те и се радвам, че имам такава хубава майка. Да се забавлява и да е щастлива най-много. Да й кажа, че я обичам и да се гушнем.